искам да ви прочита буквално публикацията, която съм пуснал. Ще добавим и третия адрес, за да бъде ясно. Днес, утре и в следващите дни се организират официални публични разговори, наблягам на разговори, пред домовете на тези държавни служители, които са инициаторите на това всичко, което се случва тук. Разполагаме с документи и необорими доказателства, които искаме да им покажем. Ние ще ги носим. Имаме и въпроси, които искаме да им зададем. За да може информацията да не бъде манипулирана и изкривена, призоваваме всички медии да дойдат на живо и да ни заснемат на живо, за да не изрязват думите и да слагат думи в устата на хората, а да заснемат цялата коректна информация на живо. Само единствено на живо ще даваме на медиите да ни излъчват. Въпросните разговори с тези длъжностни лица, защото хората, които отиваме да питаме и да задаваме въпроси пред тяхните домове, са длъжностни лица и ние като тяхни работодатели, защото ние всички им плащаме заплатите, можем да задаваме въпроси. Тези разговори ще се провеждат от тук нататък всеки следващ ден от 17 до 21 часа всеки ден и сутрин от 7 часа до 9:30 преди да идат на работа пред домовете на горепосочените. Всички хора са поканени. Който желае да заповяда. Такива разговори ще има в София и в град Пещера. Град Пещера е доста важен. Така, за въпроси към Светослав Патарински, директор на БАБХ. Ще ходим на адрес в град София, улица Пъстър свят, 11А, вход Б. Вече сме изпратили хора там, проверено е в квартала. Това е точният адрес на господин Патарински. Искаме да го питаме него, хората, които го познават. Той съгласен ли е с това нещо? Защо те нямат документи и въпреки това, че нямат документи, създават така една заповед за избиване на здрави животни? И имаме доста интересни въпроси към министър Тахов, който на нас ни обеща публично пред всички хора, че ако докажем, че тези животни са здрави по техните методи, той ще направи нужните действия, но ако са болни, нали, ще бъдат убити. Ние доказахме, че са здрави, но министър Тахов в момента го няма. Търсиме връзка, не можем да се свържем с него и затова отиваме на адрес в град Пещера, да го търсим в неговия дом, на улица Васил Петлешков, 26. Това е точно срещу входа на обувния завод, една къща има жълта. Заповядайте, там сме всеки следващ ден от 17 до 21 часа. Да ни след работно време, за всеки ще е удобно да заповяда, да види министъра, си поговори с него, да му покажем документи. Така,